Добре. Това ще се задръжи. Телефон имате ли до вас, бе? А? Телефон? Не. Ебе, ти си това нещо, някаква ситуация да изпаднеш да ремонтуваш глади, нещо да... Аз няма не го пускам да телефон да изкарам. Тя откъде за мен? Уау! Кой е ли? Да, моя бързина. Привери го, айде. Ама там преди спадне задния джоб. Нема, бе.